Здравейте, приятели! Включвам се малко по-тъжно днес, защото днес е среда, трябва да кача видео, ще бъде качено, надявам се. Но исках днес да бъде качено финалното видео на Soccer Champs, но понеже аз бях започнал да го обработвам и влезнах в CapCut, и понеже аз оставям ги обработвам и просто отидох на минутата, в която обработвах, и през абсолютно цялото време, като видеото около 23 минутки, през цялото видео ми излиза черен екран и абсолютно нищо не се вижда този финален епизод, като сега ще ви разкажа какво стана в него. Именно ние станахме шампиони, спечелихме купата на България, но отпаднахме от Фиорентина за четвъртфиналите на Лигата на конференциите. И ще се опитам да намеря някакво видео, което да направя за днес. Не обещавам дали днес или утре ще бъде качено, но със сигурност ще се постара днес да бъде качено. И това е за сега. Много се извинявам, че това видео няма да бъде качено. Също така предавах и Иван Дилгеров и взех Александър Любенов в това видео, понеже аз казах, че всеки един играч, който си трябва от ЦСКА, трябва да го предава, и просто останах с Густаво Босато. Исках да съм поне с двама вратари, взех Иван Дилгеров. И това е за сега. Много се извинявам и ще се видим в следващото видео.